Ей, то с на газ, бе. Мотора му е на газ. Пътуваме към Гамти Маунтин. Сутринта като станах, забравих да пусна апдейт на клипа на ден, с който се пада. Станах сутринта рано да гледам и мача на Конър, пред това вече сте отгледали. В момента отидем на някаква много яка гледка. Да, който го е гледал, ще го е гледал. Вчера е световното на ден беше. И в момента отидем на много яка гледка, ще ви покажа и оттам. И след това ще се пускаме към следващата дестинация, която ще нощуваме до вечера. И от Лаканда. Тук направо сме офроуд, който град се казва Круя. И да, we'll keep you posted. Общо взето караме по черните пътища на Албания. Тук сме в Albania in the Pool. Чай дали ще мога да излезнете. И тук Давид си купува гръзничка от момиченце, които прави сувенирчета и буквално сме в нищо. Ето. Харесва му. Дали ще я вземе. Супер ти стои, брат. Ето, взехме си по една гривничка. Давид ще си вземе още една, даже. Подкрепяме местния бизнес, който идва на Гамти Маунтин. Елате при това момиченце и си купите сувенирче. Този път, в който минаваме в момента на завоя, седи битка с клаксона, понеже няма никаква видимост и трябва да знаем от горната страна, че... То хубаво, ама да слушам и дали с тебе битка. То ще е различна битката, брат. Мале, вече не мисля кара на акцент като брахте. Стигнахме до някъде, просто ще паркираме тук и продължаваме нагоре по този път, без колата пеш, понеже не знаем какво ни очаква и да не вземем да заседнем нещо. Така че, let's go! Общо взето е 30 няколко градуса и скоро ще се разтопим, спираме по сенките и продължаваме напред. Ето молатка, цяла шоколадка, очите ми те гадят. Трасата е бая голям. Какво ще кажеш, брат? Без думи сега. Качихме се горе, мислех, че сме единствените луди, дето са тук по това време на тези градуси. Но, бях в грешка. Уникално красиво е. Препоръчвам на всеки, който идва да го посети, особено ако е с джип. Уникална красота. Природата на Албания. И гледайте колко много туристи, като нас. Много големи мухи има, бе. Много големи мухи. Не е като нас в Македония. Мисля, че гледката е страхотна. Но има много хора. Ей, тук ще е готино да се покатиря нагоре. Той ние сме много хора, реално. 4 човека, брат. Къде от няколко компании по 4 човека и гона. Тъкмо слязахме отгоре и отново минаваме през будката на момиченцето, за да се донапазарим гривнички. Аз пия една биричка. Да ти я сложа? О, ти ще я сложа. Трябва да спра клипа. Ей, сега ще го. Вече сме в Круя и пътищата са супер стръмни и доста тесни улички, както може да видите. Почти не се разминават две коли. Сега слезнах, за да намеря изобщо къде е мястото, на което ще спим. Понеже не мога да разбера дали е кесала или не. Влизам в колата обратно. Хей-хей! Вау! Наразах деня и сега ще скапна малко на терасата, защото е брутална жега, пътувахме супер много, летелихме върхове, съм супер изморен и ще презаредя с ето тази хубава димка на ето тази страхотна клетка. Това ако няма ще да е още по-яко, нищо и на там има.
Тъй, че да. Ето, взимам стои парченце. Оп! Дойде време и да заредим малко с храничка, с месце. Awkward silence. Чета са доволни. Шига как ме гледа. Чок кашария. До сега се разхождахме по тая улица на Круя, базара, и има супер интересни неща. Има и винтаж магазини, пълни с все едно музейни експонати. Буквално музейни експонати. И аз също накупих някакви готини сувенирчета, като примерно такива букмаркчета, магнитчета и други различни неща. Но Давид имаш най-добрия файнд. Часовник, дето много са кефи. Сега ще ви покажа. Здравей, дами и господа. Намерих този часовникарски екземпляр в един антикварен магазин. Реално погледнато може би е фалшив, но това не пречи за цената да си намериш механичен часовник, който има циферблат на Омега, който е пак супер. Но на ръката все пак е Seiko GMT JDM Edition. Напишете според вас в коментарите дали това е оригинален часовник на Омега. Доста интересен файн. Вижте го какъв бебок е. И мисля, че пристигнахме на една от най-яките гледки в Круя, която е точно на 2 минути от нашото Airbnb. Просто уникално. Вижда се даже и морето. На камерата едва ли може да се види, ама да. Ей, тук е някъде. Брутално. Брутално. Да. Като цяло ще се чулнем вече за днеска и се видим утре. Утре се опускаме към Флора. Кога ще тръгнем реално? Тук е. Да. 10-11 ще тръгнем към Флора. See you tomorrow. Ден 5 от тръгване в Албания. Ден 5 защо? Пропуснах ден 4 вчера. Тръгнахме да пътуваме от Круя към Влоре и стана нещо, като все още не мога да се го обясня какво. Дали е хранително направен или причината, че спахме на климатика беше точно над мен. Чувствах се много зле, буквално бях издал багажа яко. Повръщане на разстройство, едва пребивавах. И най-кофти беше, че Airbnb, който спим в него в момента, можеше да се чекине в 4 след обед, при което ние като пристигнахме тук беше 2 и трябваше да стоим да чакаме 2 часа, като се чувствам супер зле и седнахме на една желатерия. Стояхме там, смъци и вземе, в крайна сметка даже 4 часа не беше готово Airbnb-то, беше готово в 5:30. И аз общо взето 3 часа и половина брах душа. Добре, че бяха аверите ми да ми вземат някакви лекарства от аптеката. И да, общо взето вечерта излезнах малко да се поразходя, сега вече се чувствам доста по-добре. И да, като цяло вчерашният ден беше ден за оцеляване. Радвам се, че минах и тази пропът. И да. Ето тук гледката от Airbnb-то, моренцето, топа. Пътуваме към Саранди и пътя спираме на няколко места. Като едно от местата е Булгара Пас. Доста красив път да стигнем до това място. Ето го. Уникално. Там е и планината. Брутално. Колко много всички има. Много яко. Такива моменти ма карат да се замисля на това, че
трябва да сме супер щастливи на всеки един ден, в който се чувстваме добре, защото вчера се чувствах отвратително и буквално не можех да обърна внимание на нищо около мен, защото се опитвах просто да живея. А в момента вятъра, който тук, слънцето, което пече, водата, която е пред мен. Брутално чувство, гледайте какво става. Просто е уникално. Така че да. Оценявайте това, което имате. Защото един ден може да го няма. Колкото и филмиран да звучи. Видите, отиват да видят козите. Пътя се отдихна на един плаж и е много красив плаж, много готин. Малко е каменист, но тук сме вече в Саранда и мислим да си вземем болтур. What should you roll? 6 destination 20 euro or 8 destination 25 euro? You 25 have one euro drink? is very good. Okay. Jet ski, Do you know English? Yeah, we speak English. Okay. So for how many people? We are 4 people. 4 We persons. have a group combo for 4 people, included gay sex on the bill. Саранда е много яко. Очень хорошо. Давай, братан. Много е красиво. Гледахме световното на плажа. Имаше супер мега много хора. Испания спечели. Какво да разкажа, брат, те хората да знаят. Разкажи, тия хората Супер мега много са спили и са прибиране. Само Франция, погледай загуба с нещо с тях. Утре ще бъде интересно. Не, брат, като побеждаваш към И да, see you tomorrow. Фиерка.